Крадеш, режат ти ръцете. Лъжеш, оставаш без език. Хан Крум не преговаря. Той създава закони, които всяват страх. Но защо неговите закони правят България по-силна от всякога? И защо днес мнозина казват, че ни трябва нов Крум? Той не е просто владетел. Той е буря, която разтърсва империи. Той е сянката, която кара императори да треперят. Той е легендата, която превръща враговете си в трофеи. Законите му са като изсечени в камък. Строги, непреклонни, непоклатими. Това е Хан Крум. В началото на 9 век България е застрашена. Навсякъде дебнат врагове. Византия подготвя нова атака. Аварите връхлитат като вълци, а западните земи са неспокойни. Враговете ни мислят, че сме разединени, че сме лесна плячка, но не знаят, че България има нов владетел, който е готов да жертва всичко в името на държавата. Той не вярва в защитата, не разчита на крепости и дебели стени. Неговото оръжие е нападението. Първият му удар пада върху аварите. Техните градове горят, царството им се разпада, а народът им престава да съществува. България поглъща техните земи, техните съкровища, техните крепости. Един враг е унищожен, но това е само началото. Следващият му противник е самата Византийска империя, най-могъщата сила в света. Император Никифор I е самоуверен и безразсъден. Той събира огромна армия и преминава Дунав. Пътят му е белязан с кръв и разруха. Близка, гордата българска столица е опустошена. Хиляди загиват, светините са поругани, народът страда. България е свършена, изкрещява императорът в пламъците на победата си, но не знае, че е направил най-голямата грешка в живота си. Защото Крум не прощава, българският владетел не хаби думи. Той събира войската си. Планът е ясен. Византийците са вкарани в капан. Дългият поход ги изтощава, гордостта им ги заслепява. Влизат във Върбишкия проход, обградени от високи, непристъпни склонове. И тогава, в един миг, адът се отприщва. Камъни се стоварват като гневни богове от небето. Дървета се сгромолясват, разкъсвайки редиците. От всякъде отекват бойни рогове и викове. Българите нападат със смъртоносна ярост, пробождайки, посичайки, изтребвайки. Император Никифор осъзнава, че няма изход. Паника разяжда армията му. Кръвопролитие, хаос, гибел. Когато битката свършва, един факт отеква като гръм из земите на Европа. Византийски император е убит в бой. Никой преди него не е загивал така. Повален не от заговорници в двореца, а от вражески меч. Никифор е мъртъв, а главата му, тя се превръща в легенда. Ханът не просто побеждава, той отправя послание към света. Черепът на императора е обкован в сребро и превърнат в чаша, от която Крум пие на триумфалния пир. Всяка капка вино, излята в нея, е предупреждение към всички врагове на България. Така завършват онези, които ни предават. Крум не е само войн. Той знае, че победата в битките не е достатъчна. България трябва да бъде силна отвътре. Ханът създава първите писани закони, които слагат край на хаоса. Кражбите, измамите, корупцията. Всичко това е забранено и наказано строго. Законите му са сурови, но справедливи. За първи път България има ред. За първи път народът усеща силата на правото и тогава, в самия разцвет на силата си, в най-решителния миг, той умира, но смъртта му не слага край на делото му. България не се връща назад. Редът, който той въвежда, остава жив. Законите му продължават да се спазват. Походите, които той е водил, печелят още битки, а славата му, тя никога няма да загине. Нашите предци ни показаха, че дори най-обикновените хора са способни на изключителни подвизи. Книгата «Великите български битки» ще те потопи в тези славни моменти. В нея ще откриеш детайлно и емоционално разказани истории за най-героичните сражения на нашия народ. Ще разбереш какво е вдъхновявало тези смели мъже и жени, как са надделявали над по-мощни врагове и ще откриеш факти, които няма да намериш другаде. Тази книга може да стане част от твоята библиотека още днес. Поръчай «Великите български битки». Но това не е всичко. Ако вземеш книгата сега, ще получиш още книжка с викторина по българска история. Предизвикай знанията си и се забавлявай с приятели. Електронната книга «Места на славата». Пътеводител към най-знаковите места от нашето минало. Електронна книга с гатанки и поговорки, за да предадеш мъдростта на предците ни на следващите поколения. България е земя на герои, хора, които не се отказват, които са изковали съдбата ни с кръв, смелост и чест. Не отлагай. Това е шансът ти да се потопиш в тези легендарни истории и да предадеш това знание нататък. Кликни линка отдолу сега. Историята ни трябва да бъде разказвана и помнена с гордост, но побързай. Остават само няколко копия, а нов тираж няма да има в близките месеци. Не изпускай тази възможност.